И здравейте хора, аз съм Азел БГ и днеска ще играем League of Legends с... Антикълъя, Много извинете. хубаво представяне. Извинете, да. Кажи здрасти. Здрасти. Май да не умреш. Няма. Здаех се просто. Мале, сега ще чуят как ми скърца. Това стола. Нищо е. За здраве. Нали? М. Ще ми е много хубаво. Се чувстват, че играем с една хорор игра. Ух, как ми се игра на мен хорор игра, направо наистина. Играе Outlast. Ма не DLC-то. Аз искам да излезе от Us 2 и тогава ще игра. На теб кой не ти е заредил, бе? Всички... И на мен всички са ми заредили, ама... За първи път виждам някой да играе с талантите на другия Блицкранг. Така. Фак, сам... Това... Мърдането на камерата ми е мега бързото. Трябва да си го оправя. Така. Бах ти. Гейм, маус, спид, камера. Искам да им тарашим джунгъл. Идваш ли? За булбъфа ли? Да. Добре. Не за булбъфа ми, да го видим дали са там. Добре, чай сам да си направя скайпа на я. На отпочиваш, че... Стават проблеми. Да. Така, къде си? Да им слагам ли ларт? Мгм. Няма никакъв правят. Дай да им вземем синя бъв. Ама ще успеем ли? Ще успеем много ясно. Да, може да изкапим, ако те решат да дойдат тук. Мгм. Ха! Порън стар нахре. Що е? Чакай. Успокой се. Ао! Нау! Рект! Рект! Добре, остай. Не откой. От Добре, кой? ай, дай. Че аз се седех бразът. Уи! Дай, взимай си го, че ще ме уби. Аз са рекол на тия, които искаш тия и флейна. На теб не са ти отнели кръв. Опия малко. Така. Ай. Изи. What the fuck? Че някакви what the fuck този древен се появи с син бъв. Боре, не! Пак да се фаща. Би милиони. Мамка му! Това застана на пътя. Аре, боре! Не, стига, брат. Дай, боре. Да. Убей ти тос. Устай, физ! Браво. Това е физ джангъл ли? Мгм. Да.
Имаш ли лард? Да. Лард тук, че ли си мой да те изкам така. Аре. Let's admire me for a bit. Hey, rolling. Subtle. I don't do subtle. I've got А, фак, не. doesn't get better than this. Вече 5 левел ли? Мгм. Don't be jealous. А, Чакай фак. се малко. Не. Мамка ти е. I have the best job. Hit 'em where it hurts. Не! А, yes. Дай! Имидж. Боре, сори. А, ти Аз ги... го взех някакъв Бах ти демиджа бил, бе! Бил по 200 демидж на автоатака. Из... Нали? Да си говорим. А, Боре, не! Дай! Фак. Да колко е? Фак. Няма го. Няма мана. Боре! Няма мана. Помощ! Някой! Бра! Got axes. Не това е. Бах ти имото. Какво? Бах ти имото. Бах ти имото е така, отиде там да вземе кила без да помогне. Ну, найс. Флейма вече е велик. Бягай, Боре! Блицкранка идва. I sat a minute there and home and still here. Ох, човек, малко English. Не, Изи. easy life. Ай, Боре, да ги нафоцаме. Давай. Фак! Нищо. No following these footsteps. Трябва малко мана. Боре, не. No. Найс. Добре. Много манаха би този Блицкранк, човек, който и е. Нерв мода, човек, знаеш как кърти Блицкранк. То кога ще го пускат? Не знам. Мале. Опа!
Ой, ти взимай. Мамицата ти е. Няма набора. Ама впис тука. Браво. Миньонката, бе. Боре миньонката. Еми. Ти за камионка ми говориш. Една миньонка преследваше на 20 кръв физ. Еле. Да. Си някакъв, аз съм дъм. И я виждам. Знаеш какъв демидж бия, брат? Отва. Чай, Боре. Варна ли сме? Да, ма ни вардва, че... Боре, за ко си вардва? Чекай. За ко сме варднали 2 пъти, бе? Едния път е от фис. Те ли? Никой не идва, бе! Омага! Ще ма дърпат. Дели. Да, че това съм дъхал. Me to see. The magic cosmic. Got axes. Need victims. Той зад миньоните, брат. Види, най-там развивате с близка, бе. М? Един най-там развивате с близка. Не, не. Много хубаво. Дай! Дай! Убия! О, мислех, че аз ще убия. Фак. Ай, умрях. Стига, човек! Как не го би, бе? Бах ти мършата, бе! Къде? Би го, моля се! Много ме нерви този, бе! Айде! Ще ми играе с Ignite. Ще види той. Трябва да взема бутуши, защото така не става. Искам бутуши с cooldown reduction. ПЛС. Къде е? Къде? Movement speed. Къде е cooldown reduction? Ето. Cooldown reduction. Така. Нямам. Убили те? Да. Дай, фюс! Мале, намазаха го. Сега домазвам. Мале, Ахрито го направи на нищо, брат. На нищо. Сега и то ще умре. Ай, ни давайте. Браво! Бе! Мъжи! Дай му! Мъжим! Удари, бе, топак! Браво! Бах ти идиота! Как е игнайта и само я гледаше, брат? Ай, се дебава се един път. The magic goes to me. Places to go, me to see. Ако не е малко това. Тоест пак ще дърпа. Забелязвам. Ама то чайто е лута да спусна. Къде го знам? Дърпай някой. Не мога. Дай! Веб-таст! Къде отиде, бе? Уте. Чай, че ме... Аре! Не, никъде няма ходиш. Ай, стига, бе, човек!
Тоя игнайта му и флаша винаги са горе. А така е. Бах ти досадника. Дай, ходи сега, аз ще ги бия тук. Отиде да убиеш миньоните на тала. А те умряха. Да. Пра! Бах ти демидж. Блицкранк мажи. Велик. Така. Аз оставам. Бах ти крита. Got axe. No Аз following взема. these footsteps. Така. Ахрито. Draven's making an exit. А бакваш ли се? Ролем, тия май правят гадния дракон. Аз обаче ще го радвам. Фак. Вижда ли го правят вилник? Man, not good. Така. Ще правят дракон май. Блицкранк! Блицкранк! Let's admire me for a bit. Чакай да ми помогне. No following these footsteps. Почнаха дракона. Чакай ще го късна. А, отва! Не успях бе, пакай са. Как съм се случил? Не успях да ми къса драко. Ахрито се изплаши от мен. Subtle. I don't do Порно старак. Ела да им тарашим после джангъла. М? Ела да им ги старашим после джангъла. Не. Man, I'm good. С... has destroyed a turret. Perfection. I got that. Имаш някакъв лард. Places to go. Варнах need to тук. see. Ела да им тарашим джангъла. Или да пазим товара. Добре, ай. Да вземем син, после отиваме и за червен. I've got pain to serve. Синия зет. Айде са факла, е. Killing spree. Не! Що е? Защото сега ще им са респауни и могат да си го вземат. Да са фак, what the fuck. Почти. Аз тя за червен. Да. Благодаря. А тя ме остави.
изчакам малко. Да взема едно айтъм. Аз трябва да отивам в шопа. Това първия клип ли ти е, нали га в YouTube? Да. Трябва да е победа. Еми, ако не е победа шанс. Now this is how to move. Чай да ми стана напрегнат тракоя. Напакаха Ясуто. Умрял прях. Няма смисъл да се поражиш, брат. А не, няма умре! Няма умре! Браво, бе. Машина. Брат ми за вас. Пак. От Ф. Набих 400 демидж. 450. Yes! GG! Ами хора, това че е всичко за днешния епизод на League of Legends. Ще видим и аз се дам кога и до после. Да.